Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрял си до стена. Напрегни рамена. Мощта е в теб сега. Последната борба. Редно бе някой да говори за този шедьовър. До някъде. Но какво ще говорим точно? Не бях мислил за това. Но ще започнем с основното. Бакуган е шоу, в което децата се замерят с топките си. Бакуган топче! Бакуган стани! Исках да кажа, че вселената зависи от това дали ще оцелиш смотаната карта и дали проклетото топче ще реши да се отвори. Отвори се, безмотан гущер! Светът разчита на теб! Да почивам трябва. Да. Трябва. Май по-добре да говоря за анимето преди да щупа това калпово извинение на Дракон. Падат едни карти от небето, очудващо не са извадили окото на някого, нали? От тях излизат едни топчета и от тогава децата из цялата планета се надпреварват с това да се замерят с топките си. Знам, по-добро начало на видео не е имало досега. Понеже всички деца на тази планета са кухилейки и виждат, ейте то мамин красавец, решават, че това, разбираш ли е просто една игра и нищо повече. И то като всяка игра явно при тях, изкривява времето, създава червива дупка между тях и нове строя и технически замразява времето. Тъй като обаче родителите им са незаинтересовани от това какво правят децата им, стига да не им цапат къщата, нали? Те ги оставят на произволът на съдбата. Не са грижовни като родителите в джуджуцу, особено майките там. Докато този щастлив драконоид си живее в неговото си кътче отдих, което между другото чудошно много прилича като място, на което би дошъл Дум Слеера на ваканция. Изведнъж се появява един бял... Тън-тън-тън. Ние сме белите. Аниме, в което злодеят е белкош. Как смеете, Япония? That's why I'll never forgive the Japanese! Но хайде, прощаваме му. Все пак този драконоид е чукал сестра му. Беше когато за пръв път се шмугнах между измеренията. Обаче белокожият, кой се казва Нага, изведнъж от нищото изважда една карта. Но преди да може да го догони, Нага хвърля картата като фокусник, отваря се порталът на Пресли. И айде на бегом! Отива в центърът на тяхната вселена, където са и двете ядра, пояснихме го по-рано, за да получи силите. Ама ако момчето са нацени, като това да направиш 50 лици без каквато и да загрявка, и планът се обърка наопаки. И от тук натам историята как двете ядра се разделят едно от друго като разведена двойка. Световете започват да се преплитат, повечето Бакугани пологяват, а тези се разсъдят, като си отиват на земята, бла-бла-бла, за да се опитат да стана върховния Бакуган, бла-бла-бла, който да наделее над Нага, дето е като бомба с закъснито и може всеки момент да се появи. Бла-бла. Нашето момче Дан Кусо, който се оказва, че измислил играта, която всички на земята играят. Само където той почти нищо не знае в началото. Ни стратегия, ни план. Чудя се кой измислил всичките правила в играта и после някой друг си преписал заслугите. Но както и да е. Дан получава драконоида и го кръсти Drago the dragon? Well, I mean, when you say it out loud. Fucking baseball card. Но не мога бъде! Това е топче! Може да говори! Слушай ме, човеко. Удри, сирене! Госпожа, в туалетната съм сера. Дан си мисли, че е единствен, но се оказва, че из целият широк свят бакуганите са започнали да дрънкат глупости. Прави или не? О, юху, господин Дракон! Чух, че сте си търсили партньор за танци. И да ходят да пеят и да танцуват се едно са на дискотека. Покемони! Айде, бързаници! Колкото до връзката на Дан с Драго, тя е интересна. Дан мисли, че всичко игра, защото играчки. Мисли Драго за идиот, че не се наслаждава на това да изгаря опонентите си като загорял хляб. А пък Драго се ядосва на Дан, защото глупаят му келеш с келеш мисли, че всичко е игра и не може да разбере кое е забавното на това да изпращаш другарите си в чистилището. Сега трябва да обясня за останалите от генга. Шун, той е Еджи и най-доброто момче от генга. Маручо е досадник от мозъкът до костите си с това противно
мъзничко гуще. То с противен него звук. Да, звук. Ме преследва, като си го пусна и на английски, и на български дублаж. Ще е най-великата Бакуган битка за всички времена. Ще е най-великата Бакуган битка за всички времена. Лъкни, бе! Alright, имате! Get current acid! Руно, най-противното същество в цялото шоу. Още от тъпото и лице разбрах, че това ще бъде най-досадното цундере, което съм и ще съм гледал. Алис без гъръл. Понякога. Сигурно през целия първи сезон имаме така 20 злодея, но те повечето са еднократни като презерватива, който баща ти е забравил да сложи, когато те е правил. Wow, what do you say after that one? Brutal, savage, wrecked. Absolutely taken down. Но основните злодеи са трима: Нага, Шрек отслабна от цигарите и Маскарад. О, бой, Маскарад! Маскарад бе акчели по-интересен злодей, отколкото си го спомнях. Как ти беше името? Не съм го казвал. Маняка знае само бизнес, не се занимава с малките риби. Праща си робите, които омагьосва с чаръци да му вършат черната работа. А когато се гаври с някой, поне го прави с стил. Като онзи път, който изпрати Драго в измерението до Ум. What's your name, sir? My name is Deez. Deez what, sir? Deez nuts! А какво е това, някой ще пита? Да, знам, че никой няма да пита. Нищо специално. Просто шибаният тат за всеки Бакуган, на който му треперят мукасинките, само като си помисли за това място. Разбира се, ти ако си нормално човешко същество, тебе ще те страх да си загубиш играчки, защото майка ти платила 12 лева и тя ще те пребие от бой. И мен, заради това ме кефиш. Него майка му няма как да го бие, защото тя умря, но преди да умре му даде Бакуган. Бакуган, топче! Скайрес, стани! Какво е това? Циганка! Разбираемо не иска да губи този Бакуган, а дори неговите Дискорд приятели не разбират какво му е. Обаче ми бе твърде забавно, докато гледах частта, в която Маручо и Руно отиват леко неканени тире незаконно в тях да му се молят да се присъедини към тях. Но понеже дядо му е костенурка нинджа, почти не умряха няколко пъти, защото тапанара се слагал капани из цялата къща. И когато успяха да се срещнат с това момче неземно, то не иска да има нищо общо с тях. Разбираемо. Те тогава двамата го предизвикват най-логичното нещо в тяхната вселена. Мерят си топките! Ако те победят, той се присъединява към тях. Ама ако загубят, през задната врата и дим да ги няма. И нормално, като го гледах това, аз очаквах, че те ще намерят някакъв начин да го победят, за историята да продължи. Но не, прави ги две в едно, както японец готви омлет. След това пътуват из цялата планета Земя, освен България. Единствено Алън Уолкър не идвал на посещение и ни остави лошо ревю, затова никой повече не идва при нас. Търсят какво си търсят там. Маскарад наема тези, които са топ 10 най-добри бойци, насъсква ги по тях, ама накрая решава, че той ще избие всички, включително и тези, които е него. Що па не? Нуждаеш се от помощ. Имаме тежък тренинг арк, пак се бием, после отиваме в едно друго измерение, връщаме се, защото докато са правили сайт-квестовете, Final Boss е решил да им дойде на гости, чат-пат някой умря и после кабуш, хепи енд. Мисля, че разказах достатъчно. Ако пък някой от вас толкова иска да узнае какво повече се случва, пуснете си го, бе.